В фолклора на различните местни общности по света от векове се предават легенди за древна раса от гиганти. За тези огромни същества се говори с изключителни подробности в митовете от Европа, Африка, Азия и Америка. И все пак, нито един мит не изглежда толкова истински, колкото този, предаден от паютите за тяхната борба срещу древна раса на гиганти, която те наричат Си-Те-Ках. Кои обаче са били всъщност тези злокобни червенокоси същества, които са воювали с местните паюти? И дали това наистина е доказателство, че някога в Северна Америка са съществували гиганти? Нека разберем това сега. Индиански легенди. Почти всички индиански групи имат фолклорни предания, свързани с гиганти. Докато някои от тях са описани като пасивни и прости същества, обитаващи територии в близост до местните жители, други са представени като напреднали култури, които построили обширни градове. Въпреки това понякога се разказва за жестоки и воинствени гиганти, които на няколко пъти се опитвали да унищожат коренните жители на Америка. Чоктау, племе, което понастоящем живее в Тенеси, разказва за легенда, предадена от техните предци, в центъра на която са раса от гиганти, наречена от тях Нахуо. По-късно думата Нахуо започва да означава бели хора, но първоначалното и значение се отнася за група бели гиганти – канибали. В легендите на Чоктау се твърди, че когато техните предци за първи път мигрирали към първоначалният си дом в Мисисипи, расата на гигантите вече обитавала части от щата и била изключително враждебна към тях. Конфликтът между Чоктау и Нахуо в крайна сметка довел до множество войни. Команчите, друг индиански народ, който сега живее в щата Оклахома, също говорят за раса от бели гиганти, която някога процъфтявала в Северна Америка. Търкалящата се грамотевица, бивш вожд на команчите, твърди, че е чувал легенди за раса от цивилизовани гиганти, които някога са живели в Северна Америка. По време на интервю през 1857 година, вождът казва: «Преди безброй лунни раси от бели хора, високи 10 стъпки и много по-богати и силни от всички бели хора, които сега живеят тук, е обитавала голяма територия, простираща се от изгрева до залеза на слънцето. Техните укрепления увенчавали върховете на планините и защитавали многолюдните им градове, разположени в междинните долини». Споменаването на гиганти от подобно естество в фолклора на коренните жители на Америка ни кара да се замислим за възможността някога в Северна Америка действително да е съществувала раса от големи същества. Въпреки че легендите на Чоктау и команчите са доста убедителни, историята на едно друго племе може би действително е подкрепена от археологически доказателства. Това е историята, разказана от паютите за гигантите от пещерата Лавлок. Гигантите от пещерата Лавлок. Някога паютите са живели в цяла Невада. Те споделят легенда от тази епоха с първите заселници на своят щат. Преди много време група червенокоси великани, които те наричали Си-Те-Ках, воювали с техните предци. Паютите твърдят, че тези гиганти са били високи от 7 до над 10 метра и са били освен особено жестоки и канибалистки настроени. Паютите разказват за голяма битка между тях и гигантите, в резултат на която червенокосите канибали били унищожени на място, известно днес като пещерата Лавлок. Легендата разказва, че индианците хванали в капан остатъка от жестоките гиганти в пещерата и блокирали входа, след което подпарили цялата пещера. Доказателства за пещерата Лавлок. Разкопките, които се провеждат в пещерата Лавлок през 20 век, доказват известна основателност в думите на паютите. По време на проучване в нея изследователите забелязват, че таванът е бил силно обгорен в някакъв момент от далечното минало. Това предполага, че легендите на древното племе относно големия палеж са били верни.
След по-нататъчно проучване, археолозите откриват в пещерата хиляди артефакти, включително кремъчни върхове на стрели, каменни брадви и огромно количество животински кости. Тези находки в крайна сметка водят до предположението, че пещерата Лавлок е била място за дългосрочно обитаване на дребна група. Заедно с стрелите и брадвите са намерени и мумифицираните тела на двама червенокоси гиганти. Въпреки всички доказателства, за които се говори, че съществували през 20 век, днес не е показано нито едно, а местонахождението на мумиите остава загадка за независимите изследователи. В търсенето на останки от древните гиганти като че ли се набляга повече на темата за липсващите или изгубени доказателства. За съжаление, при много от ранните открития в пещерата Лавлок и на други места по света, липсват автентични документи или друга документация, която днес виждаме в съвременната археология. Поради това, голяма част от доказателствата, свързани с гигантите от пещерата Лавлок, са били обявени за погрешно интерпретирани или дори фалшифицирани. Въпреки скептицизма около пещерата, няколко археолози придават известна достоверност на находките, споменати при разкопките през 20 век. Това продължава да добавя известна доза спекулация, че около пещерата Лавлок някога наистина е съществувала раса от гиганти. Сега, макар да не разполагаме с конкретни доказателства за местонахождението на двете споменати по-рано червенокоси мумии, имаме доказателство, че в пещерата действително е живял необичайно голям вид хора. Когато се търсят следи от гиганти, които някога са бродили по земята, най-убедителното доказателство са костните останки, например черепите. Въпреки че останките от черепи на гиганти обикновено предизвикват значителен интерес от страна на изследователите, те също така са в състояние да предизвикат скептицизъм от страна на колебаещите им се колеги. Много често сме ставали свидетели на развенчаването на огромни черепи със становището, че не са нищо повече от кости на големи животни. Това обаче, което екип от археолози открива в пещерата Лавлок, принуди учените да преразгледат мнението си за гигантите. Екип от археолози, ръководен от Харингтън и Уолдън, открива няколко черепа, много по-големи от средно приетите размери на човешката глава. За пръв път изследователите разполагат с достоверни доказателства, които сочат, че легендите на паюците са истина. Въпреки това, някои изследователи твърдят, че черепите свидетелстват просто за няколко необичайно големи индивида, а не за цяла раса от гиганти. Възможно ли е тези черепи да са останки от Ситеках, за които паютите твърдят, че са намерили смъртта си в тази пещера преди повече от хилядолетие, прикрито от Смитсониан? Откритията, направени в пещерата Лавлок, са само част от споменатите останки, намерени през последните няколко века. Поради липсата на интерес от страна на академичните органи и колебанието им дори да обмислят възможността някога да е съществувала раса от гиганти, различни независими изследователи започнаха да се питат дали академичните среди умишлено не са скрили или потулили доказателствата относно съществуването на гиганти. Смитсониан е най-големият музеен, образователен и изследователски комплекс в света и в продължение на малко под 200 години те пишат за различни археологически обекти и разкопки в Америка. В много от техните вестникарски статии от 19 и 20 век могат да се намерят стотици, ако не хиляди съобщения за откриването на скелети на гиганти и с различните могили в централната част на Северна Америка. По време на годишния доклад, публикуван от Смитсонския институт през 1878 година, останките на това, което изглежда като древните гиганти, се споменават няколко пъти. Според годишния отчет, учените от института идентифицират поне 17 скелета, които са високи над 2 метра и 15 сантиметра. Друг пример са останките на индивид висок над 2 метра и 50 сантиметра с череп, който е бил с обиколка 91 сантиметра. В перспектива, средният човешки череп е с обиколка около 50 сантиметра. Това показва, че този череп е бил близо два пъти по-голям от този на съвременният човек.
Възможно ли е доклади като този да доказват, че има достатъчно физически доказателства, за да се предположи, че някога Северна Америка е била обитавана от раса на гиганти? Дали тези предмети са скрити в хранилищата и складовете на някои археологически организации, като Смитсонския институт? Може би се питате, защо археолозите биха искали умишлено да потулят информация в собствената си област? Достатъчно е да погледнем хипотезата за първите Кловис, за да си отговорим на този въпрос. Някога хипотезата за първите Кловис предполагаше, че допреди около 13 000 години, по време на последните етапи от ледниковия период, в Северна Америка не са живели хора. Срещу този въпрос се водиха ожесточени спорове в продължение на десетилетия и в средата на 20 век. Много археолози дори загубиха финансирането си заради протест срещу тази идея. Въпреки това, хипотезата беше окончателно развенчана през втората половина на 20 век. Сега археолозите са наясно, че хората са живели на северноамериканския континент в продължение на десетки хиляди години, ако не и по-дълго. По някаква причина, археолозите са склонни да не притежават увереността да пренаписват историята, въпреки че това е най-висшата цел на тяхната работа. Възможно ли е това да е причината относно забавянето на признаването на факта, че в Северна Америка някога е живяла раса от червенокоси гиганти? Дали те просто отказват да приемат теорията, докато някой смел изследовател не направи нещо повече, за да я докаже? Само времето ще ни покаже. Какво мислите за възможността някога в Северна Америка да е живяла раса от гиганти? Дали слуховете за мумифицирани великани или доказателствата за гигантски черепи ви предоставят достатъчно информация, за да повярвате, че сите ках от легендите на паютите са били раса от гиганти? Или може би сте съгласни с идеята, че няколко черепа могат просто да означават аномалия в малка група необичайно големи хора? Споделете мнението си в коментарите и, както винаги, благодарим ви, че останахте с нас до края.